Добър вечер на всички! Вие сте на 12-та количествена телевизия Планета. Ще се връчват много награди тази вечер. Благодаря. Да, и много пиене на кола ще има. Моля аплодисменти да посрещнем. Да. Ужас, извинявайте ме, хемава съм. Сряда му тоздра хаджидиса на болест. И така, номинирам тази вечер за най-добър певец на годината е Джена с песента и Дам, тарам, дам и това да ти го кажа, сам си го изпроси. Моля падна ми шава. Ужас. Ох, коце. Ами, това какви са? Това са полицаи. Чао. Не. Синто Някаква къде? малка порода е, да. Давай пак го направим. Това е по-силно обаче. Давай. Номиниран за тази седмица певица на годината е Джена с нейната песен "Това да ти го кажа", сам си го изпроси. Тя печели Оскар за най-добра певица. Знаеш как ще ти я Естествено, пълна отца? благодаря ви, че минавате. Не мога, ще се задавя, нямам думи. Тази песен е сензация, всички дискотеки се пуска, всеки пада на танцинга. Говори малко за този. Извинявай, здравей. Няма ли кой да ме чуе по дяволите? Всеки ме подминава. В момента сме в Мюнхен. Така. Тук този банкомат иска да пуска пари. Това не е банкомат. Мост и карта за С него. това се купуват билети за влаковите. Така на ли? Deutsche Bahn. Купи ми един за Швейцария, ако обичаш. Струва 60 евро. Нямам толкова пари, с колата ми е по-евтино. Благодаря на всички мои фенове. Благодаря на китариста, който помогна много за моята музика. Много ти благодаря, човече. Благодаря на тези момчета, че дадоха своя глас за мен. Естествено, най-красивата. Просто невероятно. Да. Надявам се, че се излъчвам на живо и всички ме гледат. Трогната съм просто, наистина. Жадна съм. Никой няма. Ужас, как така? Просто си чистачка тук, като се напуснали всички хора, трябва да изметеш баните. Моля ви се, ще работя в хотел. Ще взимам 15 евро на стая. Ей! Какво ще направи с тия 15 евро? Естествено ще си купа една кутия Малборо. Ще отида на вечеря. Най-красивата невероятно. Ето тази. Момчета! Гласувайте за Ивана! Ма обърнаха се коце. Откъде има ли? Дай малко към тях, малко тук, бе. Искам да благодаря на всички. Естествено, това са моите фенове, те идват да ми купят По-силно, Кока-Кола, по-силно. да. Да, това ще Много ви благодаря. Наистина, както съм. Я. Я. Я Ларсон.